Хубавото на отделния е, че ако някой ви открадне компютъра, няма да може да вземе информацията, няма да може да го кракне, докато на този, който е в процесора, може по шината, която минава информацията по шината, да закачат устройство, което в лаборатория струва 20-30 хиляди долара, т.е. Здравейте отново от мен, Цветан Радушев, приятели. Тук сме с едно момче, което пожела да остане анонимно, част от програмата за напреднали. И днес ще му помогна да си криптира компютъра, за да можем ние да сме спокойни, че си оставяме лаптопа някъде без надзор за известно време, дали в хотела или в колата, и за да може, ако някой ни открадне лаптопа, да не може да влезе и да види всичката ни информация. Първият вариант да направим това е чрез TPM. TPM е един чип, който е много малък. Аз нямам TPM, но той е по-малък от ето този преходник, който виждате на камерата. Това е един чип, който се добавя на дъното. TPM има няколко варианта. По-старите варианти са TPM 1.2 и 1.0. Това са по-старите варианти. Новия вариант е 2.0. Няма да задълбавам в теория, тъй като теорията, за да разберете как работи криптировката, е изключително много, изключително сложна. Това, което ще кажа е, че компютъра може чрез BitLocker. Ти ми виждаш скрина, нали? Да, да. Окей, имаме BitLocker. И битлокъра, той се активира, можем да видим TPM-а. В случая аз съм с хардуерен TPM, т.е. с чип на дъното, което по принцип не се налага за домашни компютри, тъй като вероятността някой да ви открадне компютъра вкъщи не е голяма. Тук можем да видим спецификациите на чипа. Имайте предвид, че ако вашето дъно е Asus, на колегата е ASRock, на трети човек е Gigabyte, то на тях им трябва съответният чип за съответното дъно. Не можем да ползваме чипа от едното дъно на другото дъно. Има и дъна с граден TPM. Intel имат една технология, която се казва PTT технология. Intel Platform Trust Technology, което е интегрирано в техните процесори с TPM 2 версия. Те имат firmware и се води FTPM, Firmware Trusted Platform Module, който е вграден в процесора. И тъй като аз съм с... моят процесор е i9-ка. Моят процесор е i9-ка. На i9-ката има вграден такъв PTT. Но той е много по-несигурен, отколкото реалният TPM, който можем да си купим и да сложим в дъното. Поради тази причина, аз съм си купил и TPM-а, който е хардуерния, въпреки че мога да използвам този, който е в процесора. Искам да е по-сигурно. Моя си го взех от Amazon, тъй като дънто ми е Gigabyte. Как да се намерите такъв? Ето го, TPM Gigabyte. И ето го, TPM-а струва 30 паунда. Това нещо се слага на дънто на един слот, след което се активира от BIOS-а и започва да работи. Ако вие нямате възможност да си направите такъв чип, ако обаче сте с по-нов AMD сокет, също има TPM в повечето сокети на AMD. Тоест AMD и Intel като по-нова генерация. Зад мен има един компютър, който е Ryzen 5, той също има вграден, само че там е вграден в дъното. Никой от производителите не казва точно къде е този чип, за да не може да се чете. Лаптопите новите имат обикновено, дали са Intel или AMD, те са с неотделен чип, ами те са с граден. Правят ги, защото е почти толкова сигурно, колкото отделния. Хубавото на отделния е, че ако някой ви открадне компютъра, няма да може да вземе информацията, няма да може да го кракне, докато на този, който е в процесора, може по шината, която минава информацията по шината, да закачат устройство, което в лаборатория струва 20-30 хиляди долара, т.е. ако някой специализиран, разбираш човек, знае къде да закара компютъра и в специализиран сервис, или пък той самия е истински крадец, който краде данните на хората, ще може да ви декриптира устройството и да види цялата информация. Как да видите дали компютъра ви има, това е много интересно. Пишем Google TPM Check CMD. И можем да проверим много лесно дали имаме с команда, която се казва... как се казваш командата? TPM.msc. И излиза ето това, което показва всъщност дали имаме TPM и какъв е той. В случая моя производителя му е IFHX, версията му е 2.0, препоръчвам всички да ползват
версия 2.0. Толкова за TPM-те, ти имаш ли някакъв въпрос относно това? Ами, мене ме интересува дали на Mac мога да видя, да си инсталирам необходимите програми, да видя дали имам такъв TPM чип. Ми, тъй като аз не работя с Mac, нямам никаква идея така на изуст, можем да стърчим в Google. Ти с какъв Mac си? MacBook някакъв? Да. Знам, че те са най-защитените устройства и заводски имат всичко необходимо. Знаеш ли си модела? Ами трябва да го погледна вече допълнително. Тъй като BitLocker е само за Windows, това съм сигурен, той е Microsoftска разработка. За Mac съм сигурен, че има вграден такъв, който трябва да видим как се използва. Но аз ще ти покажа едно малко по-добро решение, което съм открил. Това можем да го направим и на компютър, който не е криптиран. Може да си криптирам и компютъра с BitLocker и отделно да направим това, което ще ти покажа. Това е VeraCrypt. VeraCrypt е един безплатен софтуер, който е open source съответно. Не знам дали поддържа Mac обаче. Само момент. Да, ето, те имат Mac. Да. Mac OS X. Което означава, че можем да го направим. И това, което ще ти покажа, е как да си защитиш файловете с VeraCrypt. Как да направиш така, че никой по никакъв начин да не може да ти достъпи до файловете на компютъра. Мисля, че ще бъде полезно за всички, затова ще го кача това видео в общия канал. Супер. Тъй като много хора са ме питали. Това е VeraCrypt, като го инсталираме. Изключително сложна програма на пръв поглед, която е не чак толкова сложна за работа, но е никакъв шанс, няма някой, ако не знае какво сте правили, да го направи след вас, да ги разби паролата. Ще отворя тук един ноутпад, най-обикновен, за да записваме стъпките, които ни трябват, за да можем да направим криптиран драйв. Какво ще рече криптиран драйв? Програмата създава файл, който файл, когато го отворим през програмата и само през програмата, можем да видим какво има вътре, като това нещо се емулира в нашия компютър по този начин. Т.е. представете си, тук нямаме драйв G или драйв K, тая програма в драйв K ще сложи и ще емулира диск. Сега показвам точно за какво става дума. Какво правим? Инсталираме си VeraCrypt, това е първата стъпка. И след като инсталираме, даваме Create Volume. Тук избираме какъв точно контейнер ще създадем. Тоест, контейнера е файла, в който ще слагаме всичките файлове. Без този файл няма да можем да ползваме емулацията, за която говоря. И ние трябва да създадем първоначално такъв. Можем да създадем Encrypted файл контейнер. Тук трябва да изберем... Можем да криптираме целия диск, цялото D, цялото E, целият C диск, което не ви го препоръчвам. И това също е за несистемни външни, когато ще го използваме, да кажем, на флашка и така нататък, това е препоръчително. Също така можем да го местим на други места, много лесно този файл. И отделно, че прави Create a Hidden Volume, ще ви покажа всъщност как работи Hidden Volume. Направо ще направим един такъв, който ще е hidden, за да ви покажа. Така, мисля, че това е най-добрият вариант. Даваме Next, даваме разрешение. Това е за хора без много опит. Не съм много сигурен дали... Добре, нека да направим първия вариант. Тъй като това е за хора с по-малко опит. За мен няма значение. Момент, само да видим какво се случва. Окей. Значи така или иначе ще работим с втория. Това е положението. По някаква причина... Encrypted File Container Non-System Partition Drive. Тук е когато искаме да създадем за несистемен драйв. Добре, ето, нека да го направим с първия. Аз мисля, че съм ползвал втория вариант само. И в момента ползвам втория. Цъкаме на първия, цъкаме на Hidden VeraCrypt Volume, това означава, че ще създадем два драйва, един голям и един малък, като малкият ще бъде скрит, ще ви покажа точно защо се прави това. Правим Hidden, първо ще създадем нормалния и после ще създадем скрития. Какво трябва да направим сега? Трябва да създадем нашия файл и аз ще го сложа на десктопа, ще го кръстя VeraTest, този файл и ще дам Next. Сега правим първия волум, той ще бъде, ако някой случайно ви хвани, притисне ви да съдарете информацията, вие му давате потребител и парола, той отваря с потребител и парола вашия файл и вижда едни файлове, които всъщност са измислени, които не са реално скритите ви файлове. И той си мисли, че вече има всичко. Винаги можете в един драйв да направите 5-6-7 драйва, които са по-малки, т.е. можем да направим, може би звучи много странно за хората, които не са наясно, но ние правим един голям 10 гигабайтов файл. В него правим един 8,
като 10 гигабайтовия, когато го отворим, слагаме едни фалшиви файлови и после си ровим само в 8 гигабайтовия, който е всъщност в 10 гигабайтовия. Единственото условие е веднъж като сложим файловите в първия по-голям диск, после да не пипаме там, защото ако там слагаме файлови след това, можем да повредим оригиналните файлови, които са в малкия. Тъй като големия ще заеми 10, а малкия ще заеми да кажем 8 от тези 10, затова в първия не трябва да слагаме допълнителни файлове, защото ако го направим прекалено голям, той ще развали малкия. Те не знаят един за друг. Тая програма така работи. Окей, тук на следващата стъпка избираме алгоритъм за криптиране. Това са различни алгоритми. Можете да си тествате компютъра с каква скорост ще ви направи, ето тук от Benchmark, ще ви направи криптировката. Моя компютър работи много бързо. Аз съм с Samsung NVMe Pro диск, който работи много бързо. Тук говорим за гигабити. Ако при вас излезе под 500 мегабайта тук, ако пише в мегабайти и пише под 500, използвайте само един алгоритъм, иначе ще работи изключително бавно. Тъй като при мен е доста по-сериозна система, аз ще ползвам и тези трети алгоритъма взети заедно. Просто съм сметнал, че това е най-добрият вариант. Това е вида на хаштага. В случая го оставим по подразбиране. Избираме колко да е голям целият драйв. Колко е голям диска, аз за да стане по-бързо ще избира някакъв малък диск и ще му кажа 5 гигабайта. Мисля, че са напълно достатъчни за тест. И тук идва съществената част. Нека да изберем една парола. Да кажем, аз ще сложа една парола, която да е ASADF 1, 2, 3, 4, 5. Това ми е паролата. Пиша паролата. Use key file. Тук можем да използваме ключов файл. Защо? Защото програмата освен парола ще ни пита и за файл. И аз да кажем, сега ще добавя просто един файл от десктопа. Да кажем тая снимка. Можете да добавите и 5 файла, няма значение по какъв ред ги добавяте. Но после, когато си отключвате файла, драйва, трябва да въведете паролата, да изберете ключовия файл и тук има една отметка за PIM. PIM е един трицифрен код, както е CVV-то на самата дебитна карта, който трябва да е между 400 и 500, т.е. може да бъде 411, 412, но не е хубаво да е над 500. И не е хубаво да е под 400. Ако е под 400, означава, че не е много секюр, т.е. не е много сигурен. Ако е над 500, ще бави компютъра. Долу да не ти идва в повече обяснението, защото ако не си ги виждал тези неща. Общо взето можем да заключим само с парола. Можем да заключим с трите. И аз предлагам да заключим с трите. После ще покажа защо. И това ми казва, паролата е лесна за разбиване, аз решавам, че няма проблем. То ми казва, ето избери си PIM. И тук ми казва, дефолта е 485. Добре, нека да го сложим с 485. 485. Запомня ми това число, запомня ми паролата и запомня ми файла. Защото без тези трите, дори някой да ви знае паролата, няма как да влезе. И казваме, ще слагаме ли вътре в самия волум по-големи от 4 гигабайтови файлови. Аз казвам не. След което драгваме тук мишката известно време. Тук е хубаво да стане максимум. И даваме формат. И програмата в момента създава, ето го файла долу, VeraTest, създава този файл, в който слагаме някакви неща. Ако някой рестартира компютъра и го открадне, повече не може да го отвори. Това е нещото. И сега, отваряме, както ви казах, ето тя се избра Z и в Z сложи 5 гигабайта. Тие 5 гигабайта са външния файл. И тук се слагаме, да кажем, ето, договор за рекламна услуга, слагаме си някакви файлови, които са наши много важни файлове. В случай, че някой някога дойде и напринуди ни да създадем потребителя и паролата, той ще види този контейнер, който е с тези файлови. След като веднъж ги сложим, не добавяме вътре файлови. Тоест, направете си така сметката, сложете си 200 мегабайта, 500 мегабайта, уж важните файлови, които сте искали да защитите. И след това си криптирате, продължавате Next. И започвате да създавате скрития драйв. Тоест, ако някой напише тая парола и този PIM с тази снимка от десктопа, той ще влезе в първия дял, който създадохме. Ето го и втория дял. Пак по същия алгоритъм, пак по същия начин давам Next. И трябва да избера, разбира се, тук ми казва вече, че имам 20 мегабайта заети.
И аз ще кажа, добре, моя реален драйв ще бъде 4 гигабайта. Няма смисъл да спестяваме. Искаш ли? Искам. И вече паролата ми ще бъде същата, само ще е една шестица отзад. Тук ще избера друг файл. Или същия, няма никакво значение. Ето тук ще избера тая снимка. Даже ще се я запиша като имидж, после няма намиране. И тук ще сложа друг PIM. Въпреки че мога да сложа и същия, няма никакво значение, който обаче ще бъде 500. И криптирам. Давам формат. И вече имам втори драйв в първия драйв, който е готов. Тоест аз ми трябва, когато вляза в моя компютър. Той не е отворен обаче, да. Така, би трябвало сега, как се случват нещата. Ето аз казвам, че искам да си вляза в драйва. Давам Select файл, отивам на десктопа. Отварям VeraCrypt теста и давам Mount. И то ми казва, окей, въведи с паролата. Ако аз заведа тая парола, той е PIM и избира тая картинка, ще вляза в... Тоест това е, което може да дадете на хората, ако някога някой ва притесне. Това е вашия собствен диск, който реално те ще влязат. Вътре може да създавате, в един реален може да създадете и 5 виртуални, само ви да се знаете кой от 5-те всъщност имате достъп. Тоест аз в това мога да създам друг, ако искам. Това е малко упражнение за по-напред, нали? Съветвам ви да не го правите, защото после ще забравите обикновено човек какво прави. Казва, сега знам всичко, на следващия ден не може да се влезе в компютъра, нали? И тук наистина никой не може да влезе в компютъра ви. После и да търсите в интернет, файда няма. Особено с тези трети алгоритъма, които ползвах. Така, ето, пишем си паролата, слагаме си PIM кода, избираме си key файла, кой трябва да е key файла. Значи ако едно от тези неща ние не сме го забравили, т.е. сега примерно си помисля, че е тая картинка ще свърши работа. А реално тя е другата, защото аз съм написал паролата и PIM кода за това. И му кажа влез, то ще ми каже, че нещо липсва, ама няма ми каже какво. И никой не може да разбере какво липсва и сме се заключили компютъра сами от себе си. Нарочно го обърках, за да покажа ето. И то казва, или това е грешно, или това е грешно, или това е грешно, или това е грешно, или нещо не е валидно, ами оправи се. И оттам нататък никой не може да го отвори. Като казвам никой. Докато BitLocker-а го четат, TPM-а го четат в някакви лаборатории с стотици хиляди долара техника, тук никой нищо не чете и просто няма оправяне. Сега слагам вече правилната парола, слагам си това и избирам картинката, която вече е истинската картинка, тая ще я премахна. Може да ползвате и мултикий, който да бъде от 5 файла. Но после задължително трябва тия същите 5 файла да не сте им променяли големината, да ги изберете. Така че много внимайте кой файл ползвате за key. Можете от самата програма долу да се генерирате random key и да ползвате него. Аз реших да използвам снимка, защото не ми се занимава да се генерирам код. И сега ще влезем в K, който е криптиран, който никой не може да ползва освен нас и който ако рестартираме компютъра ще се заключи автоматично и както виждате Never Safe History, никой няма да знае. Ето го, той е голям 4 гигабайта. Това е алгоритъма му. Нека да го отворим. Ето го. И в този файл, в този драйв може да се сложите Mozilla Portable, може да се сложите каквото се поискате, което не искате другите хора да го ползват. Какво правя аз? Аз се отварям моя браузър, в който всичко е синхронизирано. Ето така. Ето го моя браузър, който браузър си го слагам като портабъл такъв. И когато се отварям от лаптопа нещата, те са отворени от портабъл браузъра, който зареждам с VeraCrypt. Дори някой да ми открадне лаптопа, дори да успее да щупи BitLocker-а, който е в лаптопа ми. Въпреки че мисля, че това е 99,9% сигурно, че няма да се случи. Той ще влезе тук в компютъра, обаче няма да може да отвори моите неща, тъй като VeraCrypt ще се заключи автоматично. Тоест аз всеки път като вляза, веднъж пиша пиновите за BitLocker-а, веднъж пиша пина за Windows-а и веднъж отварям VeraCrypt. И не само това, ами ето тук са ми ключовите, за да си заредя компютъра. Това вече е малко по-занапред, нали? Ако искаш мога да ти покажа и на теб, но малко по-нататък, тъй като там ще ми отнеме 2 часа да обясня. Това се казва YubiKey.
UBK. Ще го заредя на екрана, за да го видиш и ти. Какво всъщност представлява UBK-а? UBK-а е един ключ. Виждаш ли го? Да. Това е един ключ, който струва, както вече можеш да видиш, около $100. Аз съм си купил варианта с NFC, който е тук така. И слагам си го в USB-то, заключваме си акаунта и няма дори да дадем юзера и паролата на някой. Без този ключ той няма как да влезе в акаунта ни. Давам сега, ето ще покажа за какво става дума. Ето решавам да си вляза в пощата. Пиша си паролката. Нали? Ето давам паролата на всички. А, тя е сменена и ми сори. Момент сега да си изваря истинската парола. Добре, а какво се случва, ако си загубиш UBK-а? Ами, това ще да кажа, ако си загубиш UBK-а е много лошо. И затова нещата, които правя аз, сега и това ще покажа. И това ще покажа един момент. Ето го. И сега какво ми казва, влез и си сложи UBK-а в USB-то и аз фащам UBK-а, слагам го в USB-то. И то ми казва, вече имаш, обаче трябва да го тъчнеш, понеже той е тъч. И почва да мига, много интересно мига една лампичка на него и аз като го пипна и то ми влиза в пощата, ето го. И му казвам, вече не му питай за този компютър. Какво става, ако го изгубя? Трябва да си вляза в Google, да кажем. Това съм го направил за Facebook, за сървърите си, за абсолютно всичко. Понеже аз си мисля, че човек трябва да се защита и въпреки всичко ми откраднаха един акаунт скоро. Ето, тук имам Password Manager, имам и Two Factor Authentication. И можем да си купим няколко UBK-а. Сега тук не знам дали пак тя паролата ми не е синхронизирана, затова така се случва. Ето го. Аз съм си купил, първо съм си сложил два телефона, после съм си сложил бекъп кодови, които само аз си ги знам, които кодови съм си ги записал в един софтуер, който ползвам, той се казва KeePass. Много прилича на този софтуер, който ти ползваш. Как се казваше твоя? LastPass. Само че моя специално не е онлайн базиран, той може файла да е офлайн. И аз го ползвам, обаче го ползвам през Google Drive си специално и го зареждам. И когато аз го заредя и го запазя, всички хора, които работят с мен, могат да влизат от всякъде и когато те добавят запис, той се вижда като база данни от всякъде. Тоест, ако ти работиш с мен, двамата тъпчем едновременно и се синхронизират помежду си и по този начин никой не забравя паролите, когато апдейтнем една парола. Та аз какво съм направил, освен този UBK, който имам в мене, съм добавил още два, които съм се скрил на различни места в сейфови, които имат верификация до всичките ми акаунти и ако нещо по някакъв начин се загуби, т.е. ако някой ми открадне ключовите, той съответно UBK-а също има пин код. И дори някой да ви открадне UBK-а и да ви знае паролата, трябва да ви знае и пин кода. Т.е. вие ако не му кажете и ако пин кода ви не е 4-0, няма как да се случат нещата. Това ви заключва акаунта завинаги, защото това с SMS-ите, това с тия бекъп кодови го разбиват. Но това, което е хубавото при мен е, че аз така съм се настроил в акаунта, че ако някой случайно ми вземе паролата, UBK-а докато спа, отвори ми лаптопа, декриптира го и така нататък, аз ще получа SMS на всичките с телефони. И ще разбера, че нещо е станало и от телефона си мога да вляза на Devices и да кажа ето така долу Revocal и да изфърля всичко от всякъде. Нали? Тоест, има винаги опция човек да се защити, особено когато аз работя с парите на клиенти. При мен има база данни с над 7000 клиента само от България и не мога да си позволя да си записвам паролките в екселски файл, да слагам една и съща парола навсякъде, защото замислете се, ако вие сложите една и съща парола навсякъде и някой хакне, да кажем, Facebook акаунта ви, той ще има паролата ви навсякъде и имейла ви навсякъде. И много от клиентите, които ползват моята система, си пишат парола, която е навсякъде и после казват, ами аз се дадах на Едиси, който и се оказа после, че нямам достъп до пощата си. Това се е случвало много често в практиката. И затова се прави, ето така, прави се един як запис в, да кажем, LastPass и си казвам и добави
и му казваме manual, ето при мен е криптирането. И после аз даже, за да съм още по-сигурен, си добавям допълнителни символи. И това нещо го копипействам, записвам си сайта. И когато ми трябваше сега достъп до G Suite-а ми, вижте само колко символа ми е паролата, и аз ще трябва да се сменя и бекъп кодовите явно, защото вече всичко видяхте. Ето как ми изглеждаше паролата до сега на SM Pro-то. Тоест, ако някой случайно влезе ми достъп до KeePass-а ми, което пак няма как да стане, защото и там е с key файл, той е key файл е локално. Той дори да влезе в Google Drive-а ми, той няма как да влезе в файла, защото той трябва да има веднъж, в случая ето Dropbox, затваряме тая база. Веднъж трябва да има достъпа и паролата ми до Dropbox-а, който също е заключен с YubiKey. И втори път трябва локално да има този key файл, който е заключен пък с VeraCrypt на компютъра ми, за да може да го отключи и да ми ползва паролите. Тоест аз дори да ви дам тук паролата и трябва да ви дам достъп и до Dropbox-а, трябва да ви дам и физически достъп до този ключ, който е на моите ключове. И дори да ги имате, пак трябва да влезете и в този компютър, където паролата е различна и една 20 символа. И да ми отключите и Windows-а, за да можете да го направите, което мисля, че на практика е вече тук трябва да... Ако си мисля, че все още някой може да ми открадне данните, трябва да съм пълен фанатик. Наре. Надявам се това да ти е било полезно. Абсолютно. Беше с една идея над нещата, които разбирам, но когато го прегледам пак, ще мога да вляза в детайли и да си направя стъпките. Аз ще ти покажа всъщност как да си ги направиш сега, след като приключим това видео, тъй като това ще го кача за всички, а на теб ще покажа отделно точно как да си направиш файла и ще го направим с теб, за да го ползваме. А на тези, които ме гледат, тъй като след 3 секунди ще стане половин час и камерата записва половин час, ще кажа, ако това видео ви е било полезно, искате да ме подкрепите, абонирайте се за канала ми, ударете един палец нагоре. Ако имате въпроси, питайте. И ако имате въпроси и мога да ви помогна, на драго сърце, задайте ги отдолу и аз ще запиша видеа в бъдеще, придобиете ясна представа и ще се опитам да отговоря на всички ваши въпроси. Благодаря ви!